А сега слушай Марни без цапане и дъвчене с отворена уста. Това е Марни. Нима не е прекрасна? Кой би повярвал, че тя ще се озове в едно истинско приключение? Най-сетне. Сега разследвам случаите с мистериозните обири. Ха! Нелепо е! Откраднатите картини от всички къщи. Прощавай, че те намокрих. Хайде, смешнико! Ти не видя ли знака? Не ми трябват граничения. Марни? Вдигнете лапи над главите си. Моята Марни е беззащитна. Елвис! Светът на Марни. Може ли да се гушна при вас? Аз не се гушкам. Дори не си го помисляй. Гледайте от 6 септември в кината от Profilms.